Продължаваме с третия ни блок. Много интересен, как да стартираш глобален бизнес. И може би е малко парадоксално, като говорим за стартиране на глобален бизнес и въобще стартиране на нещо ново, че започваме с една тема, която е ми как да си вземеш кариерна пауза. Или така наречения сабатикъл. Но всъщност, може би двете неща имат връзка. Може би човек понякога има нужда от смяна на перспективата. От малко паузиране на ежедневието, излизане от коловоза и нова перспектива. Днес с нея се Меглена Бенева, която е терапевт и сертифициран коуч към ICF. И тя ще ни поговори за тази кариерна пауза. Дали е възможно за прозрение и промяна. Аплодисменти за нея. Здравейте! Радвам се, че съм днеска тук с вас и всъщност ще говорим за така наречения сабатикъл или на български кариерна пауза. Аз освен сертифициран коуч и психотерапевт, всъщност имам повече от 15 години опит в маркетинга и продажбите в бързооборотния сектор. И съм тук не да ви говоря за теория или за нещо такова, да ви споделя мой опит и с това какво се случи при мен, когато аз взех сабатикъл. Всъщност, горе-долу периода беше май месец 2013 година. Точно бях навършила 35 години и седях в... Всъщност, изобщо не седях в офиса, но работата в офиса вече си вървеше. Беше минал период на много интензивна и тежка промяна в офиса, промяна в начина на работа, смяна на екипа. И всъщност аз имах много голяма роля в смяната на екипа и въвеждането на новия екип и промяната на бизнеса. Нещата вече си вървяха абсолютно както трябва. Екипа работеше, бизнеса си вървеше. Всъщност всичко вървеше в офиса с едно изключение и изключението бях аз. Това, което се оказа, е, че уж когато нещата вече са наред и всичко би трябвало да е прекрасно, аз обаче тотално бях загубила мотивацията си за работа. Сутрин идвах в офиса с много... в общи линии закъснение. Нямаше го това желание и тръпка, което е да дойда на офиса, да свърша всичко, което има да се свърши. Спомням си, че прекарвах много дълго време сутринта в кафето с сутрешен чай и закуска с колегите, доста по-дълго от обикновено. И всъщност си намирах доста поводи за такива прекъсвания. И срещите, както може да си представите, имаше, беше пълно със срещи, нещата уж бяха интензивни. Това, което аз правих по среща е, че си драсках по тефтера. Ето така горе-долу изглеждаше тефтера ми след една от важна оперативна месечна среща. Това, което всъщност аз установих в този период, това беше снимка, която поснах във Фейсбук и колегите изключително много се забавляваха да отгаднат какво сме обсъждали на тази среща. Това, което всъщност изведнъж осъзнах, след като мина този изключително тежък, забързан период, е, че за мен е работата, която ми носи толкова удоволствие, която толкова много обичам и в която толкова много гора, всъщност в момента се е превърнала в абсолютна рутина. Дори си ми е, така да се каже, меко казано скучно. Нещата, които уж би трябвало да се предизвикателства, бяха нещо ежедневно, с което се справяш всеки ден под някаква форма. И всъщност дойде момента, какво правя сега? Защото аз съм от хората, които до някаква форма съм се идентифицирала с работата. Тя е била изключително важна. Работила съм до по никое време. В смисъл, горяла съм в това нещо и изведнъж това нещо, с което аз дори се идентифицирам, някъде е скучно и няма смисъл. И някъде там се роди идеята с сами си взема по-дълга пауза. Което беше революционна идея дори и за мене в този момент. Замислих се, естествено в момента, в който се породи идеята, почват и всичките въпроси, въпроси от типа... Не знам как... На къде трябва да... Добре. Започнаха абсолютно всъщност всички страхове. И страховете бяха от типа ми всъщност какво ще си помислят хората, какво ще си помислят колегите ми, че аз не съм ефективна, че нещо се случва с работата, че не съм ангажирана, че няма губа си времето тук. Всъщност дойде и големия страх, ами ще има ли къде да се върна? Защото едно е да си вземеш няколко месеца пауза през този период, някой трябва да върши твоята работа. И идва големия страх, как ще гледат на мен и ще има ли къде да се върна.
Аз начинът, по който аз се справям с нещата, които ме е страх, е, че просто ги правя. Така че се озовах, говорейки с шефа ми и с менеджерката човешки ресурси, за това, че искам да взема по-дълга пауза. За тях също беше изключително шокиращо под някаква форма. Фирмата ни тогава нямаше такава практика да дава sabbatical. Те дори нямаха идея как точно да подходят. Но това, което се четеше в тях, бяха същите въпроси. Какво се случва? Дали тя всъщност си тръгва? Дали е толкова ангажирана вече работата? Има ли кой да й върши работата? В крайна сметка ми я дадоха и мисля, че причината, поради която се съгласиха да ми я дадат, е, че аз съм човек, който има изключително много хобита. И постоянно хода някъде по планини. Взимала съм и друг път 3 седмични отпуски, за да хода в Хималаите. Всъщност мисля, че всички решиха, че аз стоям някъде в Хималаите за 3 месеца и затова ми трябва толкова дълга пауза. Това, което всъщност за мен беше sabbatical, всъщност знаете ли какво е официално е sabbatical? Официалната дума е, това е кариерна пауза, може би най-близкото превод на български, кариерна пауза или творчески отпуск, който се взима с цел дали да развия нови умения, дали да уча нещо ново или просто да си взема почивка, дали да реализирам някаква идея, която имам. И след това човека се връща отново на работа. Произхода и всъщност има библейски произход и идва от така наречения библейски празник Шмита, който е реално евреите в Израел са имали практиката на всеки 7 години да спират да обработват земята, да не засаждат нищо, да нямат никаква реколта и всъщност да дават абсолютно пълна почивка на земята, която обработват. И това, което се е вярвало е, че след такава почивка земята ще бъде много по-плодородна и ще дава много повече плодове и реколта. И оттам идва всъщност думата sabbatical, оттам идва цялата практика като такава. Това, което беше за мен, е описано идеално в тази снимка и този цитат. Всъщност аз иззех време да не правя нищо, за да мога да имам някаква нова перспектива към това, което ми се случва в ежедневието и към работата. Нещо, което ми се иска, всъщност едно, нямам никакъв спомен, почти нямам спомен от тези 3 месеца какво се случи, освен едно и това е пътуването ми в Алпите. Нямаше как да не отида на планина. Реално това е един от най-знаковите моменти от тази почивка, която аз изех. Но ми се иска да ви дам няколко съвета, които са важни за дългата отпуска. И то е планирайте си я. 3 месеца минаха просто е така. Изобщо нямам идея как минаха. Така че ако искате да вземете някаква отпуска, в която да постигнете нещо, решете какво искате да правите в нея и го планирайте предварително. Подгответе работата за вашето отсъствие. Решете кой ще върши вашата работа. Дали ще е човек от екипа, дали ще са няколко хора от екипа или някой друг. И другото, което е, приемете, че като се върнете, може да не е същото. И всъщност да се върнете на старата си работа, но тя да не е на 100% същата. Защото за една година или за 6 месеца живеем свят, който се променя нон-стоп. Надали е възможно да се върнете на 100% към същата си стара работа? Надали и вие ще искате? Това, което всъщност, не мисля, че имах много ясно съзнание точно какво ще се случи по време на отпуската ми и че за мен това ще ми даде тотално нова перспектива. Но това, което се случи, че много неща в мен се промениха и може би образа, който имам, колко от вас са гледали филма Генезис? До мене беше много знаково. Има една сцена във филма, в която по време на съня има, нали, Генезис е филм, в който говорим за генериране на идеи по време на сън или извличане на информация. И всъщност там има дизайнер, който създава пространството на този сън. Ми се иска да ви пусна тази сцена. Тя всъщност в момент, в който вие може да създавате всичко, може да се появят много нови перспективи и много пътища. И това беше за мен sabbatical. Определено не съм добра с това нещо, съжалявам за което. Thank you.
Красев. Всъщност, това е моето изживяване за сабатикала, да създадеш възможност или перспектива там, където до сега не си виждал такава. И нямам никаква, не мисля, че имах някаква реална представа, че това ще се случи, докато го правя, преди да го взема. По-скоро го взимах от ми, не знам какво да правя, дай да пробвам, защото ми хрумна тази идея. Но това е нещо, което се случи реално за мене. Всъщност, какво е сабатикала? Сабатикала е за мен възможност за няколко неща, едно от които е възможност да не правим нищо, възможност да забавим в свят, в който е изключително забързан и в който ежедневието минава в прави това, прави това, прави това. И всъщност за никой вече не е тайна, че ние сме най-креативни и създаваме нови идеи, хрумват ни нови перспективи тогава, когато не правим нищо. Не тогава, когато сме затрупани с работа, не когато ежедневието ни е пълно, а тогава, когато всъщност не правим нищо. И за мен е затова сабатикала е възможност за момент, в който аз да бъда креативен, момент, в който да рода нови идеи или да погледна нещата по друг ъгъл. От друга страна е възможност и за така или иначе да поддържаме психичното си здраве. В момента сме идеализирали идеята в това да сме заети или да правиме нещо. И много от не знам колко от вас, но аз лично съм минавала през бърнаута и знам какво е това да това, с което ти е било толкова важно и изведнъж да няма никакъв смисъл и никакво желание. И сабатикала не е нещо, което ще се справи с бърнаута. Не е нещо, което ще ни помогне да мине през бърнаута. По-скоро, много често, докато се справяме с такова състояние, ние взимаме сабатикал като нещо паралелно заедно с това. Естествено, това са неща, които се случват обикновено на хора, които са изключително амбициозни. Те неща се случват на бърнаут, се случва на хора, които са най-вече най-ангажираните в работата, които горят най-много в нея. И от тази гледна точка не е толкова лоша перспектива дори за HR-ите да... За HR-ите в момента или поне когато аз изимах сабатикала, идеята за дълга отпуска беше какво се случва. Всъщност той е инструмент, който може да използваме. Той не е самоцел, а е инструмент, който може да използваме за това да сме креативни или да се чувстваме добре. Това, което аз правя и използвам, за да не... Защото аз имам тенденцията да прекалявам с работата и да влизам в неща, е нещо, в което аз вярвам. Тази схема най-вероятно много от вас са я виждали. Когато гледам на живота си през призмата на тези четири аспекта, като менталното е това, което е да уча нови неща, целите, които си поставям, това, което ме вдъхновява и ме движи напред. Физическото е чисто физическото ми здраве и едновременно с това може да го погледнете през перспективата на резултатите, които постигам, защото когато работя, искам да постигам резултати. Емоционалното, и това е много свързано с отдадеността ни в работата, но емоционалната част е връзката ни с хората. Дали с колеги, дали с близките ни хора, дали ще с семейството и любими хората до нас. И четвъртия е, някой му казва духовна част, някой му казва системно ниво, не, някой му казва по-голямата картина, нещото, което ни кара да чувстваме принадлежни към някаква по-голяма цел или нещо. И всъщност аз използвам това нещо за... Ако твърде дълго време прекарвам живота си само в един от тези квадранти, значи нещо не е наред. И го използвам да ми светва лампичка, ами може би е време да промениш нещо. Ако примерно 10 дена съм работила като лудите и не съм имала много време да прекарам с близките си, значи нещо не е наред и е време да го промена. Защото не е необходимо да стигам до момента, в който да ми се налага да взимам дълга отпуска, а по-скоро е хубаво превантивно да взема мерки предварително. И това е метода, който аз използвам като такъв. Всъщност, нещото, което ми се иска да ви остава като последна дума, че всъщност ваканцията е едно от най-важните умения, което може да има човек, който е отдаден на работата си. Не знам как да преведа думата overachiever, но най-вероятно темата не е работохолик или така, но човек, който е отдаден на работата, е едно от най-хубавите умения, които може да изгради е ваканцията. Това е от мене и понеже имаме още няколко минути, ако имате въпроси, съм готова да ви отговоря. Да. Okay. Идваме. Здравейте, много ви благодаря за този споделен опит. Искам да попитам какво беше най-страшното след сабатикала. Всъщност нямаше нищо страшно след сабатикала. Това, което се случи реално е, че аз, връщайки се на работа, реших да... Така или иначе, за мен работата вече беше станала до някъде рутина.
и нямаше перспектива да се промени и да има нещо ново и предизвикателно, реших аз да си направя новото и предизвикателното в работата и да поема отговорност за това, че моята работа може да е предизвикателна не само, защото фирмата ми го осигурява, ами и аз, защото това е моето ежедневие. И това, което започнах да правя, е коучинг и обучение вътре във фирмата, в която вече работих. До тогава, до преди да излезна в отпуска, това го смятах за нещо мое, нещо отделно, нещо, което не е свързано с тази фирма, което по никакъв начин не е пресечна точка. Това, което направих, че го вкарах в ежедневието си във фирмата и беше прието много добре и от човешки ресурси, и от колегите. Резултатът е, че 2 години по-късно това се превърна в новата ми професия. И че всъщност аз наистина 2 години по-късно напуснах компанията и това беше компанията, с която беше първия ми клиент и с който сключих договор и с която все още работя. И мисля, че работиме доста добре. Друго въпрос, че? Колко от вас си мислят за кариерна пауза? О, никой не ви гледа. Може да си кажете. Някой изживявате кариерната пауза. Още се кима оттам, да. Други въпроси? Първи път и последен ще бъде. Нека да благодарим. Благодаря.